Здравейте, момичета! Имаме специално предложение за вас. Сега палтата в Пловдив бутик, елегантни, разкошни са на прекрасна цена. Именно сега момента да ги купувате. Искаме сега да ви покажем няколко интересни модели. Класически черен цвят. Много универсален, отива за най-различни поводи. С яка от полярна лисица. Можете ли сега да разкажете за него? На състав, наличен размер M, XL. M и XL. Цена с намаление 500 лева. 500 лева, 250 евро, разкошна цена за това прекрасно елегантно палто с яка от полярна лисица. Тя е подвижна ли? Може да се маха? Подвижна и така може да се трансформира от елегантно палто до спортно елегантно, което вече можете да използвате за най-различни поводи, не толкова официални може би. И който няма да ви топи така силно. Има ли подплата или как? Има ватирана подплата. Ватирана подплата, което означава допълнителна топлина дори в най-студените дни в България. Следващия модел, който бихме искали да ви предложим, да ви покажем днес, е такова прекрасно хубаво пак с палто, с класически дизайн, интересен цвят, по-топло, по-спокоен. Пак яка от полярна лисица, разкошна, богата, хубава, красива. Какви са размерите, които са налични? Наличен само размер М. Цената е 500 лева. Само М-ка, 500 лева, 250 евро. Якичката е подвижна и има костюм. Изглежда страхотно. Виждате, че вече има по-малко размери. Затова трябва да побързате, защото този размер М е един от най-популярните. Ще се купи много бързо. Особено на такива цени, които са сега, когато имаме такова прекрасно намаление. Нали така? Супер с колан, с два джоба. Последния модел... Да го покажеш сами, да. Последният модел, който бихме искали така да ви покажем днес е този класически пак. Тези палта са по-класически, по-универсални. Това е по-бежав цвят, мисля, че. Нали така? Да. Пак с два джоба, с яка, полярна лисица, подвижна. Тя е малко така на нива, разслоена, ако може да видите. Прекрасно, малко по-различно от предишните. Пак изглежда малко по-интересно, по-хубав, не по-хубав, но по-различен дизайн. Налично размер S или L. S и L. Цената е с намаление 495. 495, всички палта са в рамки на 500 лева, 250 евро. Ако се замислите, тези палта в Германия, в Австрия биха стрували не 500 лева, а 500 евро. Това е прекрасно предложение за такова качество, за такъв дизайн. Красота. Довиждане! Тези три модела показахме. Ако имате въпроси, ако нещо ви хареса, ако искате да погледнете нещо друго, или заповядайте в нашия физически магазин в Пловдив, улица Съборна 9, чешмичката на Джумаята, близо до главната улица, или ни пишете на телефон 087744 0870 в Viber, WhatsApp. Ще ви пратим и размери, и модели. Нали така? Ще ви съдействаме изцяло. Заповядайте. Ще бъдете обслужвани от най-хубавата продавачка и до нови срещи!